Ето пандишпанчето, в това видео ще играем Грани и ще ви покажа как да я бъгнете. В смисъл, Флорида братовчетка ми вече е играла Грани 3. Абе всичките. Ама нещо я ядосаха, издразняха и спря. Сега гледа Васи би точното. Така. Сега, първи хак. Викате си с, обикновено, с вазичката. Така, слагате я тук. И само че аз трябва да смия това, което... Така, сега трябва да я дойде. Обаче тя... Аха, ето я. Така, и правите... Колкото може повече. О, не. Трябва да се цъкам много по-бързо, отколкото си мислех. И е явно по-трудно, отколкото си мислех. Така. Даже и отворя вратичката да е по-лесно, че тя вече остарема, нали? Да, все пак тя е сигурно вече на 1500 години. Тъй че... Стига! Ако и този път не стане, аз се самоубия. Отварям пак вратичката и ще я лусна пред лицето и буквално. Клекнала. Не. Опа, забравих да цъкам. Айде, долна бабичке, здраве, заповядай в гроба. Гроба. Давай. Аз се казвам Леля Ганка и съм баба наркоманка. С няколко бъга. Здрасти. Какво правиш? Добре, няма да е това видеото. Здравей, гранушки. Ти си много красива станала, мама. Аз съм те виждала отблизо. Да ти направя бък. Да ти го направя това бък.